за сигурност. Министрите на вътрешните работи Калин Стоянов и на правосъдието Атанас Славов ще участват в заседанието на Съвета на Европейския съюз правосъдие и вътрешни работи в Люксембург. В дневния ред на министрите на вътрешните работи една от основните теми е цялостното състояние на шенгенското пространство. Вътрешните министри ще обсъдят и последиците от конфликта в Израел върху сигурността в Европейския съюз. По време на съвета министър Стоянов ще представи работен документ с предприетите от страната ни мерки за укрепване на шенгенското пространство. В частта правосъдие на министрите ще бъде предоставена актуална информация за оказваната подкрепа от държавите членки за възстановяване на мира в Украина, както и за гарантиране на устойчивост на правосъдната система, включително чрез обучение на украински магистрати. А на работен обяд министрите ще обсъдят подобряването на ефективността и качеството на съдебните системи.